Специален музикален поздрав от Леля Нели и Чичо Емил, мафията, за техния любим племенник Божидар и за неговия брат Васко. Пожелават ви много здраве, късмет, щастие и винаги да сте номер едно. Нека усмивките не слизат от лицата ви, приятелите да са верни, а купонът безкраен. Този поздрав е от сърце, с много обич и настроение за вас. За Васко по случай неговият рожден ден. Айде, брат ми Васко, искам да знаеш, че не си сам, брат ти Емил е с теб. Айде, Васко, айде, Божидаре, акая гили керава, специално румени гете, овен манге састе. От всичките жени, които има и ще има, тя не е важното. Те ще работят за нея, парите са за нея, богатството е за тебе. Айде.